Zasheva. Като господар седи на трона, прави оборот по 20 бона, за него ще говорят много хора, това е човекът на народа. Като господар седи на трона, викат по чоко патрона, за него ще говорят много хора, чоко е човекът на народа. Гледайте, учете се от Чоко, за интриги вече няма време, Чоко е роден с късмет, затова е винаги най-отре. Гледайте, учете се от Чоко, за интриги вече няма време, Чоко е роден с късмет, и жена му е винаги най-отре. Чоко! Отпусти ми малко това! Дай! Те-те-те-те! Хо! Като господар седи на трона, викам му Чоко патрона, за него ще го Господа седи на трона, викам го Чоко патрона, за него седят много хора, Чоко е човека на народа. Отново за него я брат за Даниел, специално. Чоко! Като господа седи на трона, викам му Чоко патрона, за него ще говорят много хора, Чоко е човека на народа. Гледайте, учите се от Чоко, за интриги вече няма време, та ни е роден с късмет, затова е винаги най-от. Името е Дани, брат му се казва Чоко. Името е Дани, и хама, и пияма. Адигри, не. Само за брата Дани от Чоко. Thank you.
patrona. Za me gusti govorio mnogo gora. Što ko je čoveka rodo. Rodo dana. Да пусти малко тромпетите за Антоно. Тромпети, момчета. По-големите тромпети, по-големите. Не малките. А, тега. За Лучията да дойде тука. Яшема Сали. Няма да играеш ли? Същия кючек. Оригинално с тромпетите. Ама няма да са брейни. За шефа, за шефа! Оригинално пристигат. За Даниел, за Даниел! Шефо, шефо! Оригинално същия кичек. Мене ще гледат и няма да се занимавате с други музиканти. Деша! Оркестъра, искам по-внимателни да бъдете с гостите. Ти се благодаря, че свирим с тебе. Още веднъж, официално, ви приветствам с добър вечер. Добър вечер и добре дошли тук в Берлин. На тази приказка, на приказката на младото семейство,
главните виновници, за които сме се събрали тази вечер да празнуваме всички заедно. Те си имат, уважаеми дами и господа, и едни техни ангели. На първо време, уважаеми гости, е време да посрещаме ангелите на младоженците. С вашите аплодисменти! Не чувам аплодисментите, Берлин, силни аплодисменти за ангелите на младоженците. Уважаеми дами и господа, не чувам вашите аплодисменти, защото те вече са тук. Те са тук официално на тяхната приказка. Приказката, която ще остане в историята на тази прекрасна 2022 година. Техните прекрасни ангели ги посрещат. Господа, тук е мястото за вашите бурни аплодисменти. Няма ли аплодисменти, уважаеми гости? Един прекрасен момент. Момент пълен с любов, пълен с щастие. За да първо да посрещнеме младоженците с официално добре дошли, да ги приветстваме на тяхната приказка и да им дадем възможност да изтанцуват официално първия си сватбен танц. Elime doğdu gül yüzüne Kana kana içtim dünümü Yüzüme güldü ilk sözüne Yana yana seçtim günümü Sen yanımdayken o tozlu yollar aşka gider Ah sen Sonumuzu yazsan inan dayanamam ölürüm Ayrılık bize günah Sonunda yansam bırakmam ah Elime doğdu gül yüzüne Kana kana içtim dünümü Yüzüme güldü ilk sözüne Yana yana seçtim Durdu
gözlerim ah. Bekledi günler geceler, yalnızdım uyuyamadım. Düğüm düğüm oldu heceler, sen yanımdayken o tozlu yollar aşka gider. Ah sen, sonumuzu yazsan inan dayanamam ölürüm ben. Ayrılık bize günah, sonunda yansam bırakmam. Kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözün ah. Yana yana seçtim günümü, elime doğdu gül yüzün ah. Kana kana içtim dünümü, yüzüme güldü ilk sözün ah. Yana yana seçtim günümü, gel. Браво, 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 браво! Нечувам аплодисментите тази вечер, дами и господа. В техните лица, дами и господа, притеснение. Те са се постарали, научили са си танца, така че подкрепайте ги с аплодисменти, не пестете тия аплодисменти. Антоново, вие не бяхте така, бе, вие пляскахте преди. Какво ви стана? На територията на Германия аплодисментите не ги харесвате. Хайде, Джоши, пускаме танца официално. We'll be right back.
Още веднъж бурни аплодисменти! Невероятните ни младоженци се справиха, аз мисля, че се справиха блестящо с този танц. Постарали са се, научили са си хореографията. Обаче, дами и господа, знаете, че на едно традиционно сватбено тържество има един ритуал, който няма как да го пропуснеме. И това е ритуалът, в който жените, които са родили малото семейство, жените, които са ги отгледали и жените цял живот, които са мечтали за този прекрасен миг. Мигът, в който ще видят своите деца облечени като булка и младоженец. Жените са техните майки. Майките сега, дами и господа, посрещат своите деца с хляб и мед, за да им е сладък живота и от сладост никога да не се отърват. Колега, подложи нещо подходящо за този ритуал. Нека да чуем аплодисменти за майките, за гордите и щастливи майки. Естествено, първо майката на младоженеца, нашата Дюнса Ебийка, посреща своите деца. Да видим първия залък към кого ще бъде отправен. Първият залък, уважаеми дами и господа, отива към нейната снаха, която от днес нататък е нейна дъщеря. Браво! Браво, браво, браво на майката на младоженица. А сега е време, разбира се, и майката на нашата прекрасна булка също да посрещне прекрасните младоженци. И тя отправя първия си залък към младоженеца. Браво! Браво, браво, браво! Благодарим на майките! А сега, скъпи приятели, уважаеми дами и господа, тъй като това е един много дълго очакван празник за това прекрасно семейство, и този празник трябва да се отбележи подобаващо. Как го отбелязваме? Студио Кабак. Отбелязваме го с отваряне на бутилка шампанско. Бащата на младоженеца го прави. Дин Сайбията отваря шампанското на своите деца. Да видим как ще се справи. Асан Кобак записва и излъчва на живо всичко, каквото се случва тази вечер тук на територията на Берлин, Германия. По принцип, Дин Сайби, шампанското, за да се отвори по-лесно, има нужда, знаеш ли от какво? От силни аплодисменти. Така че, Антоново, за Дин Сайбията, бурни аплодисменти! Айде, Дин Сайби! И абсолютно професионално, абсолютно професионално отвори бутилката. И така, скъпи младоженци, много уважаеми родители, пожелаваме ви ние всички тук, които сме се събрали тази вечер, да имате много такива красиви и щастливи поводи в живота, да ти се налага да гърмиш много бутилки шампанско за тях. Но всяка година, на този ден, на 8 октомври, да събираш това прекрасно семейство, да гърмиш една бутилка шампанско и да си спомните за този прекрасен миг. На здраве, скъпи младоженци, бъдете много щастливи и изпийте шампанското до дъно. До дъно, до дъно, защото хората казват колкото капки останат, толкова горчиви дни ще има. Погледнете само булката как се постара, нито една капка да не остава. Браво! Значи, аз ви казах, че всяка година на 8 октомври трябва да гърмите една бутилка и тези чаши да ги пазите един много, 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 много дълъг живот и от същите тези чаши всяка година на 8 октомври да пиете и да си спомните за този прекрасен ден.
Благодарим. Остана един ритуал, който е неизбежен. Той е много топъл. Той е много истински. Той е пълен с любов и се нарича горчиво. Горчиво, скъпи младоженци. Браво! Асан Ковак, успя ли да документираш, приятелю? Не успя. Едно повторение да искаме ли за горчивото? Имаме ли картон за повторение? Айде, още веднъж горчиво! Браво, браво! Този път вече го имаме. Колеги, благодарим ви. Може нещо повече по-динамично, защото аз искам да попитам младоженците, кой командва това семейство. Младоженец се каза аз. Знаете, дами и господа, че има още един стар български ритуал, символичен, който показва от сега нататъка кой ще командва това семейство. Ритуалът е счупването на питата. Застанете само за миг, гръб с гръб, и никога повече в живота не го правете. Вземи тате или Алло. Майката, точно така, вземете питата, дръжте я над главите им, хванете, скъпи младоженци, заедно питата. Поляко. Културно, лекичко, на три, не бързайте. Раз, два, три. Дами и господа, по-голямото парче отиде при младоженеца. Той ще продължава да командва. Семейството обаче и аз като гледам, кажи речи са еднакви. Нещото, което много рядко се случва, но е най-красиво. Да са еднакви парчетата и заедно да командват и да взимат решения за това семейство. Една идея е по-голямо парчето на младоженеца. Но пък успокояваме булката, защото който чупи по-голямото парче, той трябва да носи повече пари вкъщи. Така че, нека командва. Всички знаем, Ице, че ценител, пазител, ръководител на едно семейство е кой? Жената, разбира се. Нашата задача е да работим и да носим пари, а жените командват семейството. Така че да ти е жива и здрава и да ръководи това прекрасно семейство. Джоши, готов ли си сега да вдигнем градуса на настроението? Додис. Парите ми с гадина, за веки половина ран. Рапа-па-па, тега-дя-тега-дя. Майката, бащата, нека да заповедат тук на дансинга, сватовете и боро, ой, то ги вез бука, каригаме, да има вайфи контакт, контакт! Чао! Диния, диния, еги се има рълба пасто, диния, диния, еги се има рълба пасто, сватовете, айде сватовете на дансинга.
solo, solo. Konuk menaci del pes po sapre men kaka andelaj. Pašo korekta, pašo kyves. Malko da ima. Hajde, Joshi. O savre mi učen dy saj bir selam var konu komşu herkes buyursun alaya. Aga. Kenarda durma beri gel. Inače će ima anamana moko u 15 minuti. Kembalavi. За принцесата, за дъщерата на Гилджан специално е най-служит чияке. Sun!
ako me uvažavate. За кемпа специално, за най-мощната ти седмица след него за вас. Я за кемпа! Рака ти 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 ти. Damadın en barış şedini, en klip arkadaşına, en çigar arkadaşına. Allah'a haydi! Show! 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 Специално за Батко Ерчан! Казваме! Много специално за най-мощния! Нема нужда от реклама, бате! О, Ерчани!
Тазан специално! Айде са! Я садия черната гайда! Ех, Колю, Колю! Ако може черната гайда да не се услушва, да мине тука в средата. Нали си от твой оркестър? Хайде! Хайде, черната гайда! Хайде га! Малко по-малечко така. Хубави ритми, морташки. И така много специално продължаваме за всички момчета от Холандия, от Тенах, да се събера всички. Още 50, 100 точки! Още 50, 150, Беко Марке! 200 точки! Холандия номер едно! Беко Марке! Шоу! Шоу! Беко Марке! Шоу! Шоу! Беко Марке! Я шабе хаски. Айде Холандия. Айде Денак. Айде оркестър, ако може. Малко отворете алея. Соно. И продължаваме кичека с най-тежката капазурна. Новия стил. И за Бечан, за моя брат специално. Айдо Мурда. Шоу, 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 шоу. Яша Бенчан, Яша! Ева! Айде, Джоши! Шо! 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 Па! Па! Яша Криси! Пошли, ребята,
За Данаил много специално. Айдо Данаилевски. За шефа на Паушерите много специално. Намали четвърти номер. А така. А, супер. За шефа на Паушерите много специално. О, Данаилевски. Яша, Данаил, Яша. Данкишен, баба, данкишен. Соло. Значи, за Аксел от Холандия от Денах много специално. Айде продължаваме с черната гайда на Коно! Чекора! Шоу! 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 Я ще душко! Мило! Шоу! Соло! Ladies and gentlemen! Искам да покана тук на сцената кралят на кючеците Джамайката! Отново специално за Чопар и за Геотен специално. Колеги с ОДС, ефект! Сути набрала Чопаре! Само за Чопар и за Геотен! Джами стайл, това е шампиона, краля на кючеците! Хайде! Ирак-так-так-так! Ирак-так-так-так! Хайде! Ирак-так-так-так! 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 Чопар фирмата номер едно, оборот на шукарите, айде пралате гелас. Аре! Най-добрата фирма, най-добрата фирма наша е. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номер ние сме. Най-добрата фирма, най-добрата фирма наша е. Хайде сега! Да видя всички ръцете горе и горе и горе. Да видя всички ръцете горе и горе и горе. Да видя всички ръцете горе, горе, горе. Човека шоми. Отново специално за трите коня. О! Колеги с аудиенс, туш специално за Чопар. Ебро. Баре, баре. За твоите паргави луди коне. Абре да прала Чопаре. Абре да матурия. Де. А дигни ле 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 ле. Само за Чопара. И най-вече за неговата съпруга. Яша. Само за Чопара. А дигни ле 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 ле. Чопаре, зуралия те, лескуру чаво, онай, о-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 
Choco, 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 choco.
Ćoća Čoko, nekada sam ujada na dansinga, Čoko to! I Leljata! Kad tu gospodar sidi na trona, vikat po Čoko patrona, za nego govorja mnogo gora, pova je čoveka naroda. Kad tu gospodar sidi na trona, gušte govorja mnogo gora, pova je čoveka naroda. Čoko, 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 tigidi, tigidi, tigidi. Čoko, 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 ajde! Kad tu gospoda sedi na trona, vikamo Čoko patrona, za nego šte govorja mnogo gora, pova je čoveka naroda. Kod tu gospoda sedi na trona, vigatno Čoko patrona, za nego šte govorja mnogo gora, pova je čoveka naroda. Ale tigare! Категорично. Gitme
bedan yanan bana aşktan söz etmeni oldu senin sev sabah gerçan bedan yanan bak süper neler oldu sabah gerçan sesam o zor zamanda bizi bu Danke schön, Mama, danke schön. Hiç sarmadı I za Batko Günay, mnogo specijalno, najveće za kaka Saška. Za celata vaša familija, respekt. Günay, ga tuk je specijalno. Sarrake, sarakusja. Her yer toz dumandı. Za Çopara! Zaten olmazdı belki bir oyundur ama canımız yandı bir an dayanamam bu dünyada yaranamam lütfen sana Jamaica'da ziga. Hadi hiç kal. Usti pra la kubako. Usti za zara. Za sheva za mai. Kochamo choko abena. Ja zadani. Evrosastimos duke anena. Așa cum ai ca! Uști, suraleia! Să diamă tu să cum ai ca! Conceamă cioco a mena Pare lume ena Cusite tipul de leaca De ceata tipul de asaca Ești vota o speaca Cuba cura pe-i sinti Cu siti timpul veleaca De zata timpul răsaca Ișim de dursiaca Cuba cura pe-i sinti Odnovo specialno od imetona Kupaka Za nego je sin Čoko Alkăș Za Čoko i za Šeikan Cusiti tipul veleaca Odnovo specialno od Čoko Šeikan Za Od Mehani Čoko Za Kopaka Za Najstarata mečka Alkăș Alkăș Cusiti tipul veleaca Десата ти пораснака И живота успяха Куба кура пай си ти Пусити ти повеляха Десата ти пораснака И живота успяха Май кура пай си ти Пусити ти повеляха Десата ти пораснака И живота успяха Куба курат мои сети Уштен роман